Как от селски стадион като този, днес имаме ето това. Ще ви покажа селски стадион за милиони. Аз съм Илия Иванов, а вие сте в канала на Football Storycast. Каналът, в който обикаляме стадионите в България. Ако идеята ви допада и сте нови в канала, то абонирайте се. А с палец нагоре ми показвате, че ви допада това, което правя. Знаехте ли, че само на половин час път от София има един хубав селски стадион, за който съм убеден, че малко фенове на футбола са чували? Качваме се на колата и достигаме до село Горна Малина. По последни данни, тук живеят малко над 1600 души, но местоположението му и близостта до София са голям потенциал за селцето. Наблизо вече посетихме Елин Пелин и стадионът там, така че сега дойде моментът да ви покажа и стадионът за милиони на село Горна Малина. Стадион, на който ще завидят много тимове. Ще ви изненадам ли, ако ви кажа, че тук домакинства футболен клуб, състезаващ се в А областна на София? Точно така. Тук домакинства ФК Звездец, който към момента на създаването на този епизод заема 6-та позиция от общо 10 тима. Факт е, че Софийската А областна може да се похвали с доста хубави стадиони, някои от които вече посетихме в канала. Вижте само тези на Костенец и Долна Баня, а защо не и този в Елин Пелин. Те ще ви се появят в горния десен ъгъл. Но хайде да обиколим стадиончето. То е част от цял комплекс, включващ многофункционална зала. Годината е 2012, месецът е май, а датата 15. Тогава започва издигането на новия спортен комплекс Горна Малина. Дейностите са подпомогнати финансово от Европейския съюз. Дадено е началото на създаване на нова многофункционална зала и обновяването на стадиона и трибуните към него, атлетическата писта, офиси и терени по футбол, баскетбол и волейбол. Сами можете да видите как е изглеждал стадионът преди и как изглежда днес. А цената, ще ме попитате вие. Цената на всичко това е 5 милиона и 800 хиляди лева. И ако в миналото тук е нямало седалки, или пък и да е имало, те са били изпочупени, то сегашният вид на селския стадион е доста задоволителен. Очаквам от вас следното. Кажете ми какво мислите за подобни стадиони по малките населени места. Вече посетихме доста от тях, а у нас има поне още толкова. Моето мнение е, че когато са използваеми, то тогава смисъл от тях има и то голям. Естествено, не са малко и случаите, в които се създават стадиони, които остават заключени, неизползваеми или пък създадени за баби и дядовци. Тук е силно развит и волейболът. Тимът също носи името Звездец. И в началото на тази година волейболният клуб се похвали с завоюването на Купата на България във второто ниво на шампионата – Висшата лига. Това е отличен атестат, че когато имаш условия, можеш да постигаш и успехи. А залата тук също заслужава внимание. Естествено, те първо ще видим как и доколко ще се издигне футболният клуб на село Горна Малина. Това беше днешният къс, но пък също така доста любопитен епизод на Football Storycast. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, дайте един палец нагоре. Ако пък сте нови в канала, то абонирайте се. Така помагате на идеята да обиколим стадионите в България. А също така и да се срещнем с някои от легендите на нашия футбол. Ще се видим отново след седмица.